стине малко, защото беше загрял мотора. Другото не е загрял, а мотора беше загрял. И това ще е с първото видео с апаратурата. Моя грешка. Ти ще още? Да. Арто, спано, върна на криво малко. Кое? Е, път, защото сме го така, как държим и как го държим това. Ама не му прави. Не е проблем. Да, ама то няма капачка. Има копче, което слага перде. Yeah.
Супер! Всичко е перфект!